Your love holds to die. Oh la la la. Вие виждате, уважаеми телевизионни зрители, хората се спират да гледат тези чудесни така маси, при които още няма никой. Те сигурно си мислят, че аз черпя. Не, аз не черпя, по-късно ще разберете кой черпи. Съжалявам, че не мога и тях да ги почерпя, но какво да правим? Сега вие знаете така, кой колкото може и докъдето може да се простира. Това е положението. Приятна вечер на вас и на тези, които ще дойдат тук. А! Около 10 пъти са поскъпнали бензините тази година. Днес станаха известни поредните нови цени, влизащи в сила от 1 януари. Най-разпространеният бензин А93 ще струва 222 лева за литър. Това е 8-то увеличение тази година. Днес цените на свинското се покачиха с още 30% и килограм кайма достигна 1060 лева. В 1996 година приключи с много висока инфлация, която през втората половина на годината придоби характер на галопираща, но без да достигне хиперинфлация. Това твърдят още експертите от института. Този повед е много личен, затова ще връча една награда. Тя е много висока награда. Господин Драганов, тук ще зачете малко. Аз след това само ще ти връчам. Извадки от моралния кодекс на строителя на капитализъмът. Член 381. Почетна титла главен молтак. Алинея първа единствена. Титлата се присъжда за особени заслуги към корпорация Мултигруп. Член 382. Почетната титла главен молтак е пожизнена. Дава се на алинея първа. Лица, български и чуждестранни граждани, навършили 45 години. Алинея втора. Физически, психически и сексуално годни над средното ниво. Трета. Лица с положително отношение към български алкохолни напитки, произведени от корпорацията. Алинея четвърта. Добри хора. Член 383. Почетната титла главен молтак дава право на носителя. Алинея първа, единствена, да носи титлата пожизнено. Корпорация Мултигруп. Диплом номер 357. Мултигруп България АД Холдинг удостоверява, че лицето Вежди Рашидов, отнася се и за останалите части на тялото, е постигнал всички изисквания за придобиване на титлата главен молтак на Република България и го удостоява с нея. Президент на корпорацията Илия Павлов, съгласувано с различни средства за масово осведомяване, подписите не се четат вярно с оригинала.
А сега ме питат молтак ли си? И аз кога да отговоря, поне съм остроумен човек, викам по-добре молтак, отколкото калтак. Така се получи, но днес съм щастлив, че съм най-после молтак, да не се притеснява никой.